и господа! Този поздрав е направен от Васко Лазаров за фалшивия народ. Васко Продакшън пуска бруталния хит за хората ни по света. Специално за всички момчета и момичета в чужбина, дето събират куфарите и се прибират в родината. Броих дните на календара и сърцето ми бие лудо. Още малко остана в чужбина да бачкам за чуждо. Куфарите са готови, колата е пълна догоре. Пътувам към дома и никой няма да ме спре. Оставям зад гърба си всички тези чужди градове. Чакаме моето семейство и родината ме зове. Нямам търпение да прегърна майка и татко на прага. Родната земя ме вика и душата ми натам избяга. Стойкари, стойкари, стойкари. За абсолютно всички, дето пътуват по пътищата сега. От всякакви държави се завръщаме към родната страна. Еврото го изкарахме с много тежък мъжки труд. Сега се прибираме богати и ще направим бесен луд. На душманите далеч от дома оцеляхме пак. Ще преминем границата бързо, точно в нощния мрак. Слагай софрата на масата и сипвай от хладното сега. България е най-добрата и номер едно в света. Хайде, момчета, към България! Газ на колите до край, с тежката тава на Икан. Пътят ни става рай. Всички от чужбина се прибират и правят лудо шоу с бързия и мазен ритъм. Всичко вече е готово за абсолютно всички държави по света.